Доказателство, че системата може да се промени. Защото разбрах, че мога. Че мога да помогна на някой с времето си, знанията си, опита си, уменията си, с каквото мога. Правите конкретни, правим. Защото правим конкретни, малки, стойностни и смислени неща. Може да не спира. Да помага и да се отнася по същия начин, както се отнасява до момента. Защото реално може да направи много. Може да промени 56, 57 съдби. Всички деца се раждат равни. Впоследствие или системата, или семейството ги объркват. И всяко едно дете има шанс. Децата се раждат равни и добри. Нещо друго се променя, което ги кара да правят това, заради което са там. И просто трябва да ги върнем там, където са започнали.